Несколько, дали еще все, а? Несколько, дали еще все, если мало. Со сигурно еще все, если мало. Еще все, если малку несколько. В народную собрание. Сам на Млатин 24 тона. Дева и железо до дева. Как тяжит ваше железо? Майка ти железо до дева. Георгиус, Георгиус, Малака, ногами со писо. 24 тона лева, неговата майка лева, бе. Дали ще мога да го духна тоя педарас, 24 тона? О-о-о! И шко прави купоната? И шко прави купоната на бъра с 24 тона? Е, он е минал по автобана. О-о-о! Он е минал по автобана. Ние ли сме по-прости? Те да не разрешиха, бе? Защо всичките завиха на тука, бе? Сега дано да му вземат книжката. Он е отворения, педарас. Ебати, гръцки е умрял дав, не мога да го видя. Бе, комшиите са тука. След малко започвам да псувам. Гаранция ви давам. Чакай да видим, ама. Кирчо, Кирчо, Кирчо! Дали почна да правят витиня? Почна моя дъртия кур? Нали каза, че го предасочили, да го туре на майка му на гроба на то педарадо. Ох, Кириле, Кириле, паща сърбика за след малко, усято.
Deba, vasta, maica, deba. Простутите. Ir to Kiril Petkov nuomonė į toj dėvą, tie artisti dėvą, to pakliau galėjau stalkuot. Tie aromai, kur praėtų kada, neugliuot za ką vėl nekai. Ai, guma tai jeigu to. Patakė. Guma tai jeigu to. Смелей, какого глядаш? Эй, направили его? Эй, эй. А ремонт-то започна. И пак такая добре, реку себе. Почта, ага. Браво. Няма къде да идите. Пак ще отидем в народното събрание и пак ще го опрем. Е така. Ние не искаме на Марица водата да изпиете. Майка му дева. А така, как не въобразно да въпсуваме, бе. Е, това е нещо друго. Е, това е нещо друго. А да видим как ще ги псувам сега. А да видим как ще ги псувам. За кого да ги псувам, гледай. Е така да го оставят, пак става. Ама тя големи фендеци. Еми да, е така да е.
кръпки, да е, обаче да е кръпки, да не е таки фендец и търци. Какво се правят толкова? Ама те знаят. Те знаят, че пак ще върна в Народното събрание. Те знаят пак, че ги опра в Народното събрание и... Не, не. Те сега няма да се изрони, те сега туриха. Туриха стомана от дома. Виж как го асфалтираха, виж. Ева майка. Хвори аз да им се моля тук. Е така го направи и това е. Какво има толкова да? Сега ще направят и на капитана Андреево, спокойно. На Свиленград, де, извинявам се. Отпуснали се от БСП-то, са отпуснали 560 000 лева. Сега ще видите, няма ли го направят. Няма го направят, но палки в Народното събрание. Ще ям на малкото ресторанче там на двете бензиностанции, където се усреща. Началото. Ми гладен съм, какво да правя? Трябва да ям, мога ли да си я да гладя? Пари в джоба гладен да сидиш, това откачам на него. Те как го направиха? Е това искаме, ние не искаме на Марица водата да изпиете. Погледни как го направиха и това е. Какво има толкова? Ама докато ни трябва да им ударим кура, мълчат. Аз мълчи тя утре. Един отворен с една дрехарка мина отдолу, обаче да му да му вземат книжката. И аз да го разбера, че са му я взимали, защото се прави да отворя. Малко има лангор, лунгор, ама пак е по-добре. Не. Може ви наско. Де е шко прави? Ние скок под скок сега, остай.
Е, добре, разбира се. Лангор, лунгор, лангор, ама поне я караш. Не е както беше. Как са го загладили по пътя, гледай, дупки имаше тук да си бе майката, виж. Ама на кол...
то с 24 тонны и шкобры. Ай, 23 800. Верная, гуляла мужчина, это значит. Давай лево майкам, давай готов камеру, натискай. Дева 285, дева неговата мама, 285, мамичката ти дева. Като речеш да изпревариш 85 и свършиха стей и си е бало майката.
ми напреж врата, ама първо ще обядва. Нямам, Галине, нямам време за никакъв да чакам някой, нямам грам време. Знаеш за кой става въпрос? Грам време нямам. Така бързам, че гледа отпред кое, гледа и отзад колко кордон, камиони, камиони, опашката ще е на майка и на бутка. Аз Аз съм скрита лимонка.
Varelo e Iveco, Iveco do Varelo, da Doutora da Maica e Iveco do Varelo. Varelo e Iveco do Moia, cor que é que eu liguei. Ai, Renato, segunda coeva, Jorgeque. Să vă place o totdure. Și că nici neacă patron că mă pit cazul și ea să vă place. Кушкарника итальянский дело. Вот трек эту мутукар. И гури 50 на что-то. То юрдек. Погоню. А камен ли это? Бать, я с 24 тонн то глеу покупаю. Деньги. Вообще... Și mă sfârșit să se ascurăște tu. Va, coșe, mă. На 9 скорость той глеву, куда дам газ, еще мусакача на глава, 24 тонна глеву. А сам на 9 скорость глеву. Бах ты, умрял ту эффект.
един карцета ми фали една Алфа Ромео, ще да го избори. Четири карбуратора, какво било, какво не било, ама да тема, мисира да тема, куми не фалиш, тя е юрнет. Алфа Ромео, 150, какво беше, и 5 ли, и 2 ли. И аз не ги знам тия буклаци, аз даже не ги заглеждам. Четири карбуратора, много мървяла, ама да го тура на майка. Долнище, на долнище, тофарка, погреб, манабаира, умира, парни.